Днес в минутите на Клуб Работа ще ви информираме за още нови възможности за работа в чужбина. Напоследък сред младите хора доста се коментира една нова програма за обучение и заетост в Германия, която безспорно е една нова възможност за тях. И сега аз казвам добър ден на Елена Богданова, главен експерт в дирекция регионална служба по заетостта, която ще ни запознае по-подробно с това. Здравейте! Здравейте! Какви са основните цели и насоки на тази програма? Програмата "Работата на моя живот", позната повече с английското The Job of My Life, е специална програма на федералното правителство на Германия, осигуряваща на желаещите за обучение младежи и безработни млади специалисти помощни услуги при подготовката на обучението или подготвителната практика и продължителността на обучението в Германия. Най-общо казано, целта на програмата е намаляване на високата безработица сред лицата от 18 до 35 години в Европа и осигуряване на квалифицирана работна ръка в Германия. Програмата се реализира в България с партньорството на Агенция по заетостта като член на Европейската мрежа за трудова мобилност EURES. Има ли някакви конкретни изисквания, на които трябва да отговарят желаещите да се включат в тази нова програма за обучение и заетост в Германия, български млади хора? Българските младежи, които желаят да разширят професионалните си перспективи чрез включване в практическо професионално обучение в предприятията в Германия, трябва да отговарят на точно регламентирани изисквания. Те трябва да са на възраст между 18 и 35 години, да не са завършили дуално професионално обучение в България, т.е. това е обучение, комбиниращо теорията и практиката, да желаят да се възползват от правото си за свободно движение в рамките на Европейския съюз и да са завършили средно образование у нас. С какво конкретно подпомага програмата участниците? Поначало, насърчителните мерки по тази програма са насочени към преодоляване на езиковата бариера и предвидимите трудности, които възникват в процеса на подбор на кадрите и наемане на работа в Германия. За млади хора, приети за практическо професионално обучение в предприятията, за които този род обучение е неизвестен в страните им, каквато е България, се предвижда предварителна практика, стаж в предприятие, осигуряващо места за практическо обучение. За одобряване отпускането на средства се изисква подаване на писмено заявление преди началото на всяка дейност. Финансират се дейностите: езикова подготовка, курс по немски език в страната по происход, в случая България, и съпътстващ курс по немски език по време на практиката за приспособяване от 3 месеца в Германия. Пътни разходи, общи суми, отиване и връщане за покриване на разходите за интервю с работодателя с цел започване на практиката и за пристигане за предварително прекратяване на практическото професионално обучение в предприятията. Дава се и допълнителна финансова помощ за покриване на разходите за живот по време на подготвителната практика и професионалното практическо обучение в предприятието. Финансират се и се предоставят насърчителни мерки, съпътстващи обучението по време на целият период. Важното е да се уточни, че отпускането на средства по принцип се извършва след предварителното им заплащане от страна на заявителя, т.е. на принципа на възстановяване на разходите. Какви са конкретните оферти и местата за професионално обучение? Конкретните оферти за български кандидати за учебната 2014 година са за над 220 работни места, групирани в 17 проекта в провинциите Саксония, Саксония-Анхалт, Тюрингия, Баден-Вюртемберг, град Фройденщат, Мекленбург, Форпромерн. Специалистите са в различни браншове: туризъм, тук се включва готвач, сервитьор, хотелиер, спортен и фитнес менеджер; в строителството зидари, строителни работници, специалист покриви, специалист ВиК; в хранително-вкусовата промишленост хлебари, месари, технолог, пивовар, фермер; в механика, електроника и материали, като машинен оператор, специалист мехатроника, специалист електроника, автомеханик, инструменталчик, стругар, лияр; в логистиката, специалист логистика, специалист складиране; и в администрацията, офис менеджер или секретар. Тези специалности
както и съдържанието на обучението по всяка от тях са публикувани в EURES сайта на Агенция по заетостта. До кога може да се кандидатства за включване в програмата? Така, първо искам да уточня, че получихме график за провеждане на интервюта с представители на германските служби за заетост и кандидатите, който е изготвен от Центъра за чуждестранна и специализирана помощ в Бон. Той е по градове, като за Русе интервютата ще бъдат на 5 и 6 февруари. Документи могат да се подават в срок до 10 дни най-късно преди всяко интервю. За кандидатстване за професионално обучение в Германия документите включват заявление за участие в програмата, по образец автобиография по образец Европас на немски или английски език, копие на дипломата за завършено средно образование, преведена на немски език, и сертификат за владеене на немски език, ако е наличен. Къде могат да получат желаещите млади хора подробна информация за програмата? Подробна информация можете да получите във всяка една дирекция Бюро по труда в страната, както и от портала за трудова мобилност на Агенцията по заетостта. Благодаря ви, Елена Богданова, главен експерт в дирекция Регионална служба по заетостта.